редичката трябва да е хубава. Сега не сте редичка. Хайде, тръгваме. Тръгвай, Пламен. Да видя хубава редичка. Един, сам. Елате тук около масата. Деяне, искам да ти напомня, че сега сме в занятие. Деяне, ела тук при мен. Деяне, ви сливаха. Към мен се обърнете. Всички се обръщат към мен, за да ме чуват и виждат. Чувате ли? Обърнете се всички към мен, така както сте се наредили на редица, няма да ме виждате и няма да ме чувате. Елате насам до масата. Елате насам до масата. От това, което сме си говорили в семинар. Кой ще ми каже кой сезон е сега? Кой сезон? Кажи, Александра. С много думички. С цяло изречение. Този сезон се нарича сезона есен. Искам да говорите по-високо, за да ви записва хубаво камерата, иначе няма да се чува. И така, това е сезонът есен. Кой ще разкаже какво се случва с дърветата през сезона есен? На есен ще ни разкаже Калян. През сезона есен листата на дърветата пожълтяват и вятърът ги духва и те падат долу на земята. Така. Християн ще ни каже защо пожълтяват листата на дърветата. Защото през есента става студено И още защо, деца? И още защо? Слънцето грее по-малко и вали и други деца дъжд. да кажат. Започва да вали повече дъжд, става по-студено. Още защо, Марти? Защото водата от дъжда, те сами се хранят. Да, те се хранят от водата, правилно. Но защо пожълтяват? Казахме, слънцето започва да грее по-малко. И още, Таня? Става студено. Като идва зимата, сланата покрива се след всичко. Започват да падат и слани, тя е права. След един-два дни може би ще стане по-студено и ще започнат и слани да падат. Така, какво беше необходимо, за да съществуват хората, растенията, животните? Имаше няколко важни неща, за да има живот на земята. Кажи, Алекс. Първото нещо, за да живеят хората е въздух. Въздух, чудесно. Светлина Браво, вижте, Александра ги е запомнила. Въздух и вода. Въздух, топлина, светлина и вода. И тъй като и въздухът, и тъй като и светлината и топлината през есента намаляват, листата на дърветата пожълтяват и падат. Добре. Сега идете под онова дърво и тук под онези дървета и ще събирате листенца, за да си направим хербарии и след това ще правим интересни неща от тези опадали листа. Запомнихте ли? Да. Хайде да видим кой ще ми донесе най-красивите опадали листа. Браво на вас! Дайте листа. Така, хайде сега, кой колкото листа е събрал,
Донесете ги, чудесно. Стига толкова деца. Ще имаме и за украса, ще имаме и за работата върху листата. Стига толкова, донесете листата сега. Браво! Добре, Мили. Браво.